колкото до реакциите на протеста на студенти и преподаватели, отговорът на управляващите, премиерът и просветният министър оправдаха протеста, но допълниха, че в момента финансовите възможности на държавата са ограничени. Бойко Борисов обясни, че няма неприоритетни сфери в държавата, които да не искат пари. Сергей Игнатов допълни, че приоритет за министерството му на този етап е училищното образование. Просветният министър успя да види и хубавата страна на протеста. Според Сергей Игнатов, това били обединените действия на академичната общност на БАН и Софийския университет. Веднага след това обаче попари надеждите за увеличаване на бюджетите им. Няма да се подам и ще ви кажа защо. В моя ресор съм длъжен да осигуря абсолютна стабилност на училищното образование. То е в момента по-важно, защото там наистина са по-крехките същества, които всъщност изграждат нашето настояще и бъдеще. Игнатов допълни, че университетите трябва да свикнат с мисълта, че следващите две години ще разполагат с по-свети финанси. Теза, която прозвуча в синхрон с позицията на министър-председателят Бойко Борисов. Той коментира протеста, докато откриваше детска градина. На всички режеме. И здравето е приоритет. И театрите са приоритет. Кое не е приоритет в тази държава? Премиерът допълни, че затягането на коланите ще е обща тенденция за всички сфери тази година. Ние в криза сме били от преди 2-3 години. Само че тогава всички сте си мълчали. А през това време аз съм строил детски градини. Тези вузове трябваше да отидат да протестират в деня, в който вдигнаха с 900 милиона пенсиите в България, деня, когато си тръгна предишното правителство. Щом са такива специалисти и експерти, трябваше да излезат и да кажат: извинете, но откъде ще дойдат тези пари в условията на криза? Така че тогава щях да приветствам техния протест.